Добър ден, добре дошли на нашата пресконференция. След приключване на изпълнителното бюро на БСП, двете теми, които ще коментирам аз и моите колеги, разбира се, са свързани с актуалните, социално-икономически и политически процеси. Първо, намерението на правителството най-сетне да вдигне минималната работна заплата и заявлението, че предстои да се вдигне пенсията. Крайно наложителни мерки. Крайно, за които ние говорим не само последните месеци, бих казал повече от една година. Само че тези увеличения, които вероятно се планират, няма да покрият дори инфлацията. Не може да говорим реално за увеличение, може да говорим само за частична индексация. Тъй като минималната работна заплата за последните е увеличавана по време на тройната коалиция през 2008 година. Тогава са минали 3 години и това увеличение, което се планира, е крайно недостатъчно. Само 30 лева, то няма да покрие, както казвам, инфлация. Да не говорим, че прага на бедност в България вече е 276 лева. Средната пенсия, на която ориентира по отношение на държавните разходи за пенсии, е 264 лева. И това е с повече от 10 лева под прага на бедност. Отчитайки инфлацията, за да има поне изравняване на реалната покупателна способност на възрастните хора с това, което имаха към юли 2009 година, трябва да има увеличение не по-малко от 30 лева на един пенсионер. И това е реалността. С колко ще увеличат правителството, не е ясно. Искам само да ви кажа, че за да се увеличат с 5% до края на годината са необходими 180 милиона лева допълнителни разходи от страна на държавата. За да има увеличение с 10% на пенсиите са нужни 360 милиона лева до края на годината. При сегашната събираемост, която е скандално ниска, тя е с 2 милиарда и повече, по-ниска отколкото през 2008 година, като постъпление в бюджета, аз не виждам откъде ще вземат пари сегашното управление. И това е голям въпрос. Затова може да се направи извода, че се прави чисто предизборно, без финансово осигуряване. При сегашната събираемост и постъпленията в бюджета, увеличение с 5 или 10%, вероятно ще доведат до актуализация на бюджета. Най-ясно сме, че правителството ще отложи тази актуализация за края на годината, за да минат изборите. Затова, разбира се, тези действия, които обявяват като намерение, защото за сега не сме ги видяли да бъдат направени, носят подчертан предизборен характер, крайно недостатъчен, крайно закъснял и се опитват да подчупят хората, което обаче няма да помогне на ГЕРБ, учитвайки, че обедняването е много по-сериозно, защото стоките за хранителните стоки, които най-много тежат на бюджета на най-бедните в България, това са хората с минимална работна заплата, това са пенсионерите, са поскъпнали дори много повече като процентно измерение. Над 30%. Над 30%. С една трета са скочили основните хранителни стоки. Затова няма да помогне на ГЕРБ и това действие. Да не говорим, че той е към момента очевидно не обезпечен по никакъв начин. И тук минавам към втората тема, свързана с вчерашното решение на Конституционния съд, което показва и некомпетентността, и антиконституционността на това правителство и на това мнозинство. Това е 11-то решение на Конституционния съд по отношение на действия, предприяти от това правителство. Искам да ви припомня кашите, които бяха забъркани от ГЕРБ и правителството и по отношение на отпуските, които до сега не могат да бъдат разрешени, и по отношение на изборното законодателство, и по отношение на бюджета, във връзка с ангажиментите към българското кино, и по отношение на академичния състав, и сега поредното решение на Конституционния съд с много тежки квалификации към ГЕРБ, на административно-командния начин на управление и фактическата конфискация на средствата на хората от частните пенсионни фондове 10 милиона лева. А тези 100 милиона
Кой носи отговорност за тях? Министър Дянков. Би трябвало да бъде уволнен незабавно от премиера. Със същите мотиви. Ще го направи ли? Да не припомним, че всъщност този скандален законодателен акт е внесен от министър-председателя в Народното събрание. С неговия подпис. И ощетява конкретно българските граждани. И забърпа нова каша, както много други, които бяха забърпени от ГЕРБ. Това са моите политически коментари. Колегите, професор Корнезов, ще започне и Драго Стойнев ще продължи.